bitches lost soul son. И какво са хора, аз съм такива пежди, искате да не главам един лотос. Това ще гледам лотоса да ви хареса, кой този много прекрасен. МП-то, затворени очи съм. Те ще правя. И чат. Ами и тези ми хареса. Това е 5. Това пък на 10. Те започваме сега мъжкото сна. Извинете, бе. Дойдем направо. Нямаш какво да правим. То фото ще стане хубав. От сега го превиждаме. Няма да му сменям цвета. Ще му отива малко бавно. Както да е. Не, казах, че няма да му сменям цвета. Направо. Това е така правим. Значи бяло. Отивам го да. Само да видя кое. Но това не ме кеф. Пак това ме кеф. Уха, стана супер. Джантите ще за черни. Това само да сложи отпреди и отзаде. Бели ще са. Така, това ще го сменя. Това е любимото. Шоколадата и жълто. Не. Червено с зелено. Синьо. С сило. Това ще е. Сега да я видим. Зарежда. Ето го. И ето нашия лотос. Много як. Много ме кеф в мене. Малко е бавено. Но да, това от мен. Надявам се да ви хареса. Ако някой играе Need for Speed, ако това прекупера, но проблема. Да, това е от мен. Довиждане.